Здравейте! Ако виждате мен и чуете мен добре, моля натиснете или напишите нещо. Супер! Супер! Благодаря ви! Моето име е Снежана Дегтярева, кой ще не знае. И днеска искам да започнем. Първо, което искам да започна, това резултати. Сега, ако не виждате и не чувате, натиснете F5 на лаптопа. Ако с мобилния телефон, излизате и влизате отново. Так. И знаете, че предишна компания 2 седмици, третият каталог. Но ние сме за тези 2 седмици просто много хубаво поработили и имаме резултати, които искам да сега споделя с вас, да знаете. После ще разкажа какви има новини, има нещо ново в компания Faberlic и друга, който споделям новини, който в нашата структура и който организационни въпроси. И преди искам, накрай аз ще отговоря на вашите въпроси и всеки, кой иска да напише въпрос, виждате нагоре, там къде участники пише и въпроси. И моля своите въпроси и всичко, какво искате да питат, пишите нагоре, за то, що виждат всички, да, там къде е въпроси, за то, що тук постоянно в чат някой пише и аз не успея да прочитам. Гледайте и виждам, има хора, които виждат, но не чуват. Може ли да? Напишите, моля, пусть натиснат F5 в чата ви. Напишите за тези хора, които не чуят мен. И накрай отговоря на вашите въпроси и сега започнем. Всеки, кой иска да вижда по-голям екран, там в дясен ъгъл има такава стрелочка или нещо и можете да отворите и ще буде голям слайд, да ви виждате. И так, първо, итоги за третият период на нашата структура, който само 2 седмици. Наистина период уникален е, защото ние сме заедно всички консултанти, директори, вице-директори направили толкова точки, колкова не правили никога. Това е нашият рекорд. Ние сме даже не правили толкова точки, почти 34 000 точки, даже не правили, кога имали 3 седмици или преди Нова година, кога имали празници. За това то браво на нас, на всички и на вас. И в наша структура, уже сега, браво, да, Маргарита, наистина браво. Наша структура днес, кога влизам да започна гледат какви резултати и за мен стана такава изненада при нас, аз даже не... При нас сега ще покажа какви нашите резултати. И так, имаме един директор Снежана, аз съм 2 старши директори, Маргарита Фарастян и Денис Гадев. Но Маргарита Фарастян, тя прави толкова със своята структура големи продажби, наистина. То просто браво, защото първо място занимава Маргарита Фарастян със своята структура. Браво! Момичета много хубаво работите, продължавайте нататък. И имаме 5 директора в нашата структура. Ви знаете, днес, кога правила слайди, попадна за 9-та компания и там ние сме имали само 2 директори в кандидати.
разбирате, да? Сега ние имаме уже 5 директори. Това Даяна Митева, Росица Георгиева Плевен, Мила Кобецка, Ани Милушева и новият нашия директор, който сега започнал да отворил звание, това е Николина Аврионова. Браво, Николина, продължавай, защото знам, ти просто уникална и работиш, и имаш свой такъв подход до всеки консултант. Браво и поздрави на Нина за то, що отворила този звание. Следващи наши старши имаме, ние сме само един старши вице-директор. Това от 2000 до 3000. То будущия директор още малко остана, може би една компания. Това Тоня Димитрова. Браво, Тони! И имаме 4 вице-директора, който Ирена Димитрова, знаем не всички, Георги Стоянов и Диляна, знаем всички Тополовград. И имаме нови вице-директор при нас, това мъж. За това Милен Миланов, честито, браво Милен, затворил новото звание, 1500 и повече точки, просто браво, продължавай. Милен, поздравим! Имаме ние ще 9 старши лидери, това Мария Дамянова, Светлана Панчева, Екатерина Захарева, Еми Забитева, Снежана Бекарова, Мартин Минев и Ивет Маринова. Знаем, да, всички тези хора. И нова жена, която затворила първи път от структура Николина Аврионова, това Ваня Дончева. Поздрави на Ваня, браво! Браво, Вани! Честито! И имаме 14 директори, които само сега започнат своят път до директора. Започнат малко, уже приближават много нагоре. Още малко и мисля, че до края на година и тези станат директори, а тези, които сега директори, старши, златни, сребрени и нататък. И так, 14 лидери, това Ирина Кошнир, Иляна Георгиева, Зорница Челебиева, Антония Димитрова, Лидия Каладжинова, не мога да запомня фамилия, постоянно изучава, Петя Ангелова, Иоланда Кипечик, Дисеслава Павлова, Сашка Станчева, знаете всички, Росица Шайкова и един мъж новият, това Даровин Волпаше, така фамилия не мога да отговаря. Затова поздрави на нашето. Аз тук, Николина, си тук или не? Не, Николина няма. Добре, аз знам, тя задължително ще дойде и после ние сме още поздравим. И за тази двуседмична кампания, в който 2 седмици, ние имаме 35 старшите консултанти. 35. Хора, които правят от 200 до 600 точки. И 62 консултанта, които правят от 100 точек до 200. И ви знаете, нови консултанти, клиенти, съответствено много, и консултанти за 2 седмици нашата структура зарегистрирала 583 човека. Това е фантастично. Това е много наистина. И това аз даже не мога да кажа, защото най-голямо
нови консултанти регистрирали за 3 седмици, това 290 човека. Разбирате, сега за 2 седмици 583 човека. Всички ние знаем, защото компания подарявала такава много хубава акция, подаряват пари на наши нови консултанти. И давайте, всички влизали, всичко, честито на всички, постигнали успехи. Да, Таня, съгласна съм. Браво, браво, просто браво. И искам да кажа компания, zato što подарява тези 40 лева подарък. Наистина уникалният подарък, плюс подарък после. Това ние сме трябва да използваме за нашата структура, да регистрираме хора сега. Zato što моето мнение, то някой говори само вземат пари, после ни върнат в компания. Моето мнение, че хора, които направили една поръчка на 80 лева, това е достатъчно много. Там може да бъде и косметика за дома, и парфюми, и спирали, и кремове, всичко. И ако они поръчали на 80 лева, може би на втора стъпка ще вземат своят подарък. После ще остане 1-2 месеца и свърши той крем, свърши препарат за фурна, свърши паста за зуби и те искат отново да поръчат. Затова сега главният момент да направим тази реклама, да привлечем повече хора в нашата структура. Разбирате? И после тези хора, кога пробват нашето качество, нашата уникална косметика, после ще искат и повече. Да, ние сме всички знаем. Сега искам да погледат, защото нещо Николина, да, не може да влиза. Моля, Даяна, Маргарита, поможете, да, на Николина да влизат, а всички други наред, да, всички виждате, чуят. Добре, и сега имам няколко такви новини, които за компания направила за нас. Първата хубава новина в четвъртият каталог продължават, компания подарява 40 лева. Това е супер. И 40 лева и ще подарък. Подарък, виждате, да? Той на петистивка. Сега ще кажа по-подробно. И продължаваме. Новости за компания. Ако не виждате слайди, моля отворите на големият екран и всичко виждате. Първо, то внимателно, може би даже ако някой направи скриншот или направи снимка, да знаете тази информация, защото е много важна. За информация за нови консултанти, които ние сме сега регистрираме 4, 5 и 6 компания, каталог. Ще работим. Промоция за нови консултанти. Направи първа поръчка на 80 лева и получи веднага подарък 40 лева. Сума приспадне автоматично при потвърждаване на първата поръчка. Подарък за първата стъпка за нови консултанти в четвъртият период получават в петият период. В петият каталог ще бъде само подарък 40 лева. Внимавайте, само подарък 40 лева и тук, сега аз не виждам, и тук ще буде, пише само подарък 40 лева и няма вторият подарък. Затова много важно да регистрирате сега консултанти, zato ще получавате 40 лева и подарък. Так, друго. В шестият каталог ще буде подарък 40 лева, но ще имаме условия при поръчка на 100 лева. Сега, повторя още малко. Например, ако клиент регистрираме сега в четвърта компания, той прави поръчка на 80 лева,
веднага в четвъртият каталог при първата поръчка получава 40 лева. В петият каталог получава подарък, който тук. В петият каталог акция буде ще само 40 лева, без подарък. В шестият каталог ще буде само 40 лева без подарък, но при поръчка на 100 лева, а не на 80. Тук имате въпроси по този слайд? Ако имате, пишите. Ако имате въпроси, моля пишите нагоре. Виждате там къде участники и въпроси. Виждам, Светлана радват, че продължили акция. Значи, направите скриншот или нещо, тази информация ще публикуваме. Тази информация ние ще публикуваме, извинявайте, в нашите групи. И ви виждате този момент. За това е много важно да сега регистрирате повече клиентов. Получават и подарък, и 40 лева, и много хубави неща. Още имаме един момент. Консултанти, който е регистриран в третя компания. Ние сме направили регистрация в третя компания. Човек нищо не направил, ни една поръчка и само сега в четвърта компания иска да направи поръчка. Той едно и също получава 40 лева и получава подарък. Сега 40 лева, в петият каталог получава подарък Beauty Lab. Разбирате, да? Затова ние можем да кажем на всички наши консултанти, които направили регистрация в третият каталог, могат направят поръчки на 80 лева и спечелят 40 лева и подарък. Хубава новина. Само от третя компания, нови консултанти от третата компания. Това е много важно. Так, друго ще имаме компания за нас още направила една хубава новина. Так, сега давайте аз прочитавам въпрос. Регистриран консултант третия каталог и заплатил в срок поръчката да получи подарък минимална стойност 40 лева. Ако новият консултант отива по стартова програма, минимално 90 лева по цени каталога. Зорка, това ще отговаря на вашия въпрос. И сега още една новина, много хубава, за кешбек. Възстановяване на статус 26%. Преди да ние сме знаем, само нови консултанти, които сега направили регистрация, ако веднага направят поръчка на 240 лева, получават на следващият период, получават 26%. Сега всеки, няма значение колко имал 26%, нямал, колко пропуснал, всеки, кой направи поръчка на 240 лева, на следващият каталог получава 26% в кешбек. И това е много хубава акция. И тази акция ще до 6-7 каталог да започне да работи постоянно. От всеки вашият консултант, който по някаква причина имал нещо проблеми и не мога да направят поръчка и паднал с 26%, сега всеки не трябва 6 периоди да правим поръчка на 40 лева. Той може веднага направи на 240 и на следващия период получава 26%. Това за всички консултанти. Не само за нови, за всички. Да, тоже хубава новина. Да, сега от наши продавачи, наши консултанти, които
искат 26%, сега за вас новина, не трябва да чакате. Събирайте парички на обща сума. Можете направити 4 поръчки по 60 лева или 6 поръчки по 40 лева. Най-главното платени в една компания. И на следващата компания получавате 26%. Так, за сега следващия ще бъде слайд. Есмерайте написала 90 на 180, не разбираме. Моля, пишите въпроси нагоре. Виждате там къде участници. За то, що компания направила сега до 6-тият каталог за нас подаряване пари на нашите нови консултанти, да ние сме можем да рекрутират нашите нови консултанти, нашите нови бъдещи директори и лидери и вице-директори. Компания вземала такова решение, че сега има, тук пише от мен, не от мен, а замразяване. Как правилно да кажа? Замразяване нашият Faberlic клуб. Това означава, че всички точки, които ви получили по Faberlic клуб, това бонус точки. Говорим само за бонус точки. Който в нашем портмоне нагоре в личен кабинет. Само за тези точки говорим. Всички точки, които имате до сега, вие ще можете да възползват от 4 до 6 период. Вземат за себе си там какво искате, да, колко позволяват вашите бонус точки. Там крем ботаника или нещо. От 4-та компания замразява и не начислява тези бонус точки. Не натрупват и не начисляват. То такъв момент, защото компания реших, че замразяване е временно за сега. Благодаря, Маргарита. Да, е временно, докато компания плащат на нови консултанти пари. Такава акция. И после ще компания икономически да проверим целеобразна си, може би продължи, може би не, но за сега такъв момент. После ще направят компания за нас много различни поощрителни програми за нас, за консултанти, за лидери, за всички. Знаем, да, че при нас имаме VIP програма, всеки, кой прави 100 точки, получава каталози, 1-2 продукта, имат възможност да вземат от следващият каталог продукти за 2 седмици и те искат да нещо да променят в VIP консултанти, да имаме повече асортимент и може би нещо хубаво погледам. Това още една. Имате по този слайд въпроси? Ако имате, пишите. Аз почакаме. Или аз много хубаво обяснява, или аз така обяснява, че никой нищо не разбира. Моля, напишите нещо. Всичко е ясно. Значи вие сте тук и чуете меня. Так, сега виждам въпрос. Евелина. Тъкмо обновиха списка с продукти от програма и сега ще затварят. Това не е стимул за нас. Евелина, това е стимул за нас да сега регистрираме хора. И мисля, че за 3 компании нищо не стане. Нищо не стане тези продукти. Ви сега нарегистрирате много консултанти, който после да започнат да работят. И после компания ще направи поощрителни програми с тези бонус точки там и още много. Zato što ако компания вземала такова решение, ние нищо не можем да направим. Да, главно имат постоянно талончета, знаете, да, картончета, бонусни програми, намаления, постоянно дават разпродажби и затова
при нас много неща. Постоянно. Так, всички ясно. Так. Камелия, ясно, надявам се пак. Надявам се, Камелия, да. Дано. Благодаря, Таня, Маргарита. Ще вземам пари от новия. Както искаме. Да. Маргарита, Даяна, хубава идея. Так, сега виждам нагоре, още имаме въпроси, Мартин. А за хора, които не регистрират консултанти, зарезяват ли точки? Не, това за всички консултанти, Мартин, за абсолютно всички. Няма значение, правят регистрация хора. Ако човек не прави регистрация, значи той човек само привилегирован клиент и получава своята отстъпка. Той човек, ако иска, може да взема 26%, ако направи 240%. Или участват в други неща. За всички консултанти замразяват временно Фаберлик клуб. Но всеки, кой има сега точки, можете да вземате продукти, какво там харесват на вас. Так, Екатерина Захарева. Ще може ли да изчерпаме тези точки в кампания 4? Да, изчерпане. Да, ви можете вземат тези точки. 4-та, 5-та и 6-та компания. Всичко какво там предлагат. Затова, так, Евелина Еленкова. Това с регистриране е много трудно. Лично при мен е пълен провал. Трудно намирам хора или улучвам хора, които ги буквално ги мризя. Не знам, Евелина. Ви знаете, аз мога да кажа, ако имате трудност с регистриране на хора, поговорите със своят наставник, със своят директор. Аз после накрая ще кажа, то за вас ще буде много полезна и важна информация. После откладам този въпрос. Даяна пише, Милка Калчева пита, защо няма превод на български за листовка за препарати за дома? Има превод за листовка за препарати за дома. Превод има, няма листовка. Няма листовка за то, що сега чакаме кога свършат и от други страни и поръчват, дават тираж едновременно на всички страни по Европа, разбирате. И то от край на марта ще започнат да направят тираж за България. Имаме. Всичко имаме, просто сега свършили, защото преди даже не помня, на началото декември направили тираж и той бързо свършил. Много бързо. Затова и сега нямаме. Маргарита, Катя питат, а VIP също не може ползват? Не, Катерина, VIP можете да ползват. Можете с VIP, всичко е наред. Вземате тестери, всички, какво за вас трябва, всичко вземате. Просто VIP, важно VIP изключат 3 последни дни на края на кампания и 2-3 първите дни от началото на кампания. Това е много важно. А так, VIP, това вашият VIP. Елица пита, защо няма почти никакви монстри в VIP клуб? До сега винаги и на първия ден е имало. Елица, в първия ден не работи Фаберлик клуб. Точно не работят VIP клуб. VIP клуб, извините, Фаберлик клуб. Той не работя. Има, при мен запитали няколко пъти този въпрос. Гледайте, ви кога влизате в VIP, кога правите 100 точки, на следващия период за вас предлагат VIP. И там има група 1, 2, 3, 4. Моля, отворите всеки. В група 1 предлагат каталози. В група 2 продукт на 70% отстъпка.
В група 3 предлагат тестери и там можете да изберете. Затова само такив момент, но мостри има много и по VIP клуб ви можете вземат мостри с 50% намаление до 500 броя общо. Так, Екатерина, какво случва с каталози на компания 5? Аз писали в групах, отговарям. Каталог номер 5 не успех да направим превод, защото макет дошъл по-късно. И той изпрати на тираж. И за това поступи в продажба на 28 февруари. След 3 дни ще поступи в продажба петият каталог. Затова, моля, купувайте, защото тираж не е голям. Малкият тираж, затова поръчайте колко можете за себе си, за своите консултанти и кажете на своите консултанти да поръчват. И то само такъв момент с преводом, защото имали промяна с преводач и стана такава ситуация. Так, за сега следващно продължавам, аз после ще върна да отговоря на въпроси и моля, или Маргарита, или Даяна, моля, пишите, който задават в чат въпроси, моля, пратите нагоре, там не е по-удобно, аз не успея да чета. И так, следваща новина, който искам да кажа, това белье Флоранж върнат в продажба на Европа. И ние сме уже можем да поръчате белье Флоранж от днес по автопоръчка. Това просто за мен уникална новина. Просто. Zato що сега то уникална, супер новина, zato що знаете всички, аз знам тук хора, които купували само един сутиен или само едно нещо от Флоранж. Качество уникално, фасони, модели, сега имаме нова колекция от Банско за лято, там просто уникални. Тези сутиени, нова колекция ще буде 19-20 за лято. Просто уникални продукти. Как за вас тази новина? Защо не позволява пише какво? Как новина? Флоранж ще буде в Европа. Пишите, моля. И аз ще кажа още такова. То ще е неофициална новина, но след една седмица ще решават въпрос да върнат ли дрехи в Европа. То тоже, ако върнат, аз много ще радвам се, защото наистина дрехи просто супер и качество за деца и тези всички дрехи. Напишите ви, ние сме чуете или нещо. Всичко наред. Добре, виждам въпроси там нагоре. И так, това наша супер новина, белье Флоранж, можете да вземем, благодаря, Катя. Да, и искам да върнат дрехи. Маргарита, супер, вау. Нямам търпение, да. Ще бъде каталог Флоранж и всичко, какво ние сме там харесани. Имаме друго. Сега ще чакаме. Вот днеска може би виждате сайт има натоварене, някакви технични работи, не можем да влизат в сайта, такви проблеми. Това означава, че там правят настройки и няколко изменения. И първо, който искам да кажа, ще бъдем... Тук аз написах, ако не разбирате, извинявайте, но просто
А, аз сега ще кажа. Кога ние сме влизам в нашия личен кабинет, надолу там има... Не разбирате какво написа? Добре, сега ще четам. На сайта, надолу къде пише партньорство, вие отворите, но сега той не работи, можете не проверявате, той ще няколко дни трябва. Отворите партньорство, после отворите обучение и после отворите презентация на възможности. Какво то ще бъде? Там ще будем править превод. Там има, например, такъв списък за всички червила, които имаме. И какво прави всяка червила. Например, червило за увлажняване. Съдържа масла ши, жожоба, защита от ультрафиолет. Какви качества има всяко червило. Матово какво правим и на всички червила. То много хубаво, после ви можете да копирате, пратите на своето приятели и те уже това продуктов гид ще казват той. И после за парфюми едно и също, къде сладките аромати отделно, къде шипрове, къде просто по всички продукти. Едно и също по спирали. Какво прави спирала? Пушап, силикона, всички тези неща. Ви можете да влизате и гледате той продуктовия гид. Говорят, че направят от сряда до четвъртък уже той гид започна да работи. За нас може би ще трябва няколко дни да направим превод. Ако има желаещи да направят помощ, добро, пишите и заедно да бързо направим, да не чакаме, докато на нас направят той превод. Так, друго, какво имаме за гид? Обучение, партньорство обучение, презентация на възможности. И там всички за нас ще имаме. Друго, което ние сме директора направили на всичко вас. Тази микрофония. Тази акция, виждате, да? Всичко. Виждате 50-100 лева. Акция присъедини се към Фаберлик. Това, всеки, кой сега ще регистрира 20 нови консултанта в четвъртия каталог и всеки от тях да направи поръчка на сума от 80 лева, директори подаряват 50 лева. Ако поканите 30 нови консултанти и те направят поръчки на 80 лева, съответствено вземат своето 40 лева, вземат подарък, ние ще подаряваме 100 лева на този, кой поканите. И сега, как? Да, подарък много стимул за работа. Да, zato що сега много бързо и лесно да регистрираме хора. Zato що всеки човек иска 40 лева подарък и още после подарък. И сега хора много отиват, да. И ако всеки да поработим, аз мога да кажа 20 човек, това с таква акция, това реално. Там и 30 то трябва да поработим, но то заслужава, защото всеки човек иска тази акция. Как за вас тази акция присъедини се към Фаберлик? Пишите. Аз почакам, аз сега ще отворя въпроси, а ви пишите.
Так, вие пишете или може би има малко закъснение, затова аз не виждам нищо. Так, сега страхотно благодаря. О, Росица, супер е. Да, има някакво малко закъснение, затова аз не виждам. И Вет пише. Так. О, спасибо. Благодаря. Спасибо, казвам. Благодаря, Светла и Смирен. Так, и сега ще отговаря на въпроси. После кои имат, пишите отгоре. Так. Милка Калчева пита, кога ще имаме апарата за аритмията? Сега няма, да, на склада. Просто, може ли, Маргарита, провери, защото аз буквално няколко дни преди купувала този препарат на втора стъпка с намаление. Но затова сега проверим и тази акция до, не помня до кога, просто трябва да проверим сега. Так, и после ще, Маргарита или Даяна, моля, напишите там чат. Ще имаме ли каталог за белье Флоранж? Извинявайте. Да, имаме за белье Флоранж. Видна го само на руски язик в евро. После ще правим превод и правим за България такив един каталог с едни и същи цени. Там на 6 месеца, такив непостоянно, който. Так, Диляна пише изчерпан. Ако е изчерпан, този въпрос, може би от сряда ще имаме вебинар, Маргарита ще прави и тогава даваме отговор, защото честно трябва да има зареждане. Не знам. Ако е изчерпан, значи ще дойде, но не знам дойде ли по акция с такова намаление. В този момент не знам. Так, Елица знае, че има няколко раздела, но този път... Ой, загубих, извинявайте. Но този път монстри ги няма. Излиза само раздел 2 и 15 броя монстри. 15 броя. 15 броя, но ви от тези 15 можете купуват колко искате количество. Правилно? И ние сме говорим за какви монстри? Парфюми или за косметика за дома? Zato što znam косметика за дома много има. Там и прахове, и всички. Ако парфумерия, да, може би има асортимент, там 15 брой, колко има. Zato što купуват да много. Так, Зорка пише. В един от каталози пуснах нов продукт, препарат отпушване на канали. Номер такъв. Нито в един каталог нямаше. Ще буде ли да пуснат? За той препарат отпушване на канали компания изпратила. После трябва някакви още искат сертификати, zato що то много, както казват, като, даже не знам, как яд или нещо. Трябва да проверят и компания прави нови сертификати. Сертификация и той карантин може би от 3 до 6 месеца. Затова ние сме всички чакаме този препарат. Так, Екатерина, това се важи само за регистрирани хора в четвърта компания или за тези, които регистрирани в трети и сега ще поръчи. Да, Екатерина. Подаръци, които регистрирани сега в четвърта компания и всички нови консултанти, които регистрирани в третя компания, само в третя и не направили поръчка. Въобще не правили поръчка. Так. Так. Аника. Как да правим когато ги няма в наличност? Тези промени не са добри според мен.
Какви конкретно промени не харесват на вас? Просто, Аника, ако можете, да, напишите. Бързет старт, Фабърли клуб, който замразили на 3-4 месеца. То не е проблема, въобще не е проблема. И сега искам да отговоря за наличност. Защото наличност на склада, то е такава голяма проблема. Но, както знаят лидери и директори и други, то сега въобще нямам проблем, сега всичко е наред. Като преди, наистина няма нищо. Защо? Каква ситуация? Вие знаете, че правят само, да, и Маргарита пише, само няма нови пасти за зуби. Аз само говоря за третият каталог. Пасти за зуби, червила, който по акция, но там пише но там пише до изчерпаване на склада. Друго много има. Има стока, който бързо свършат. И защо таква ситуация? Защото знаете, в Полша отворят новият склад. Сега в Латвия уже няма зареждане. Виждате, да, сега зареждане един път на седмица и такова малко зареждане. Зато, що сега започнали всички тези зареждания камиони от Москва отиват до Полша. И там зареждат склада. Затова Латвия, ако знаете, в Латвия има много малкият склад, който работи за цялата Европа. В Латвия на складове работят 60 човек. Само малко помещение. Затова отворят в Полша голям склад, там къде работи повече от 250 човека. И там ще има голям, който започна да обслужва цялата Европа. Германия, Чехия и България. Кога отворят склад на Полша, казват, там уже сега започна зареждане на стока, хора, стажировка. Разбирате, да, стажировка има на български. Таква дума, правят стажировка в Латвия на един месец и после отиват на Полша и мисля си тогава стане първо по-бързо. Доставка ще бъде 3 дни на 4 ден при нас. По-бързо, не 7 дена, като сега. Ще имаме повече, защото просто физическо не може склад на Латвия приемат много стоки. Склад на Латвия обслужва цялата Европа. После склад Латвия продължава обслужват само Латвия и Литва при Балтика, а складът Полша цялата Европа. И за това надявам се още малко търпение да имаме и всичко ще бъде наред скоро. Так, има само 15 вида, предвид има забавяне на коментари. Да, виждам, да, забавяне на коментари, не знам защо. 15 предвид има. 15 вида, да, може би. Так, ще има ли превод и за другият апарат? За какъв апарат? За Денос, да, наверное, Милка питате. За Денос имаме в група сложени преводи за всички препарати, които Денос. И мисля, че на сайта има превод за Денос. Правилно разбрах. Добре, говоря на следващия въпрос. 7-8 парфюма, препарат за печка и прах за пране. Може би, но в първи ден той въобще не работи, може би остана чернова. Затова почакайте в сряда и в сряда започнете да правите сега неначислени VIP, въобще неначислени за третя компания. Затова, Елица, почакайте малко и в средата пробвайте да правите поръчка. Так, апарат за печки имаме
много кратък срок страхотна новина. За склад, да? Мисля, че Есмирай пише. Так, Атанаска пита, кога ще има в наличност кърпа тюрбан за изсушаване на кафян? Кога? Не знам. На тази седмица поръчали много, защото хора много искат. Аз даже има един пробвах, много хубав, наистина много хубав. Аз списък ще получи може би утре или в сряда и веднага сложим в групи. И там проверявайте какъв номер на тюрбан и проверяваме. Так, мисля, че отговоря на въпроси и имах поръчка и липсва два продукта и са платени, защо така се получава. И аз говоря, например, сега, кога получавате, кажите, товарителница и там има някаква бележка, да, че липсват някакъв продукт. Може би може би побъркана, може би щупен, може би нещо в този продукт и те не слагат поръчка, а после ще, кога имат наличност или друг, ще пратят на вашето име, да офиса, как ви там поръчате и после вам ще дават. Да, тюрбани много интересуват. Так, после искам да продължим. Да, имаме, да, ще е възможно. Друга новина, който сега сега ние сме директори. Всички започнаме да правим вебинари за консултанти и клиенти. Това е много хубава новина. За консултанти то ще буде Евелина питала, да, там въпрос много трудно да намери хора. Там ще говорим как да намерим хора, как да работим с нови хора, как да обясняваме. Има обучение по маркетинг план, по VIP програми, как правим поръчки, всички тези неща, как даваме обяви, как скриншоти, как организирам процес на организация бизнес груп, какво правим с тези хора, тези всички обучения ще започнем. Това само за консултанти. И имаме реших да направим такава категория и за клиенти. Това ще бъдат вебинари само само за продукция. За то, що при нас наистина уникална продукция, но никой не знае. И просто ви можете да, например, някой ще говори за тази червило, какво правим, за кремове, защо, например, за фурни много хубаво, защо трябва концентрирано, универсално. И то ви можете да подключите на тези вебинари своите клиенти. И после клиенти гледат, получават някаква информация и могат да поръчват при вас. Никой не вземат вашият клиента, не притесняйте се. Така. И то аз знам, че задържа коментари. Напишите, моля, сега такова като 3 минути, напишите какви хубави за вас теми, много важни теми, които искате, за бизнеса, за развитие, като за консултанти сега говорим, за клиенти, то разбираме, само за продукта интересува. Или за нас много важно, като за консултанти. Какви имате проблеми в своята работа? Откак Евелина написала, много е трудно да намери хора. Извинявайте, много е трудно да намеря хора. Или има регистрации, има нови консултанти, един път правят поръчки, на втори път не знаете какво да правите с тези хора. Какво обучение вот за вас такова много важно? Пишите всички, и аз имам проблеми с такви неща и ви знам, задължително трябва да имате. Просто пишите какви имате проблеми и ние ще пробваме решаваме тези проблеми и запишем специални вебинари на тези теми. Много важно да знаем.
какви проблеми съществуват в структурата. Так. Аз мисля, че трябва да почакам. Да. Виждам наистина спрете. За клиенти. Да, за клиентите е много важно, защото и ваши клиенти знаят за тази продукция. Ще можем да правим такива вебинари, като ние сме отправили от Шумен, с тези превръзки, с тези неща, в такива моменти, които клиенти да знаят, че косметика наистина е уникална. Това да, благодаря за че написали. И сега искам да покажем, то буквално още там 5 минути, основни моменти в нашата компания номер 4. Тези основни моменти, които трябва да знаете. Просто само напомня, аз точно знам, вие всички гледали тези каталоги. Той каталог, да, номер 4, който е Рената. И сега такви важни моменти, но искам да кажа, извинявайте за то, що само на руски имам презентация, не успях, защото днес цял ден сайт нещо правил, да, знаете. И за това много сложно направим слайдове, изтеглим нямаше на български и на руски. И преди да покажа, искам да кажа за то, що ние сме много хубави и работим хубаво и имаме хубави резултати. Днеска предлагат компания за нас, то организира компания специално за нас, за България, на 6 април пролетна конференция от компания. Ще дойде до нас ръководство. То за цяла България. Тази подробна информация ще напишем в групи. Да, вау, супер, да, Даян. Ще напишем в групички, ще имате информация на сайт, в личен профил, кога влизате. И то е такъв много важен момент, zato що то хубаво, да, просто уникално и на тази пролетна конференция, ще отворя малкият секрет, ще имате нови продукти. Нови продукти, това уникални продукти. Ние сме уже знаем такава малка презентация. Аз би слагала на вас фото, но то PDF формата не мога да нищо направи. И то корейски кремове, так малко отворя, корейски кремове, корейска формула за кремове, който специално с корейска и Фаберлик фирма адаптирана под европейски жени. Разбирате? После има колекция от пети каталог, започна Very Berry. Ще мисля, че Даяна направи тази презентация, обучение за Very Berry, там просто уникални продукти. Ще имаме кремове, нови кремове, които бързо дават резултати, които наистина уникално ново. Сега виждате, да, имате серия Weekend. Аз после ще говоря. Да, так, сега. И чакаме на тази конференция, защото компания казва, че дават само на конференция информация, който ще буде в компания, какво правим, какви акции, всичко ново. И надявам, че дават нам нещо по-хубаво от Фаберлик клуб. Така? И сега ще покажа презентацията, какви основни моменти. Сега извинявайте секунда. Виждате, да? Нашият каталог, помним, че
четвъртия каталог подарки подаряват 40 лева и подаряват отзад подарък. Той блюр крем, който аз не знам, аз днеска с него, той просто прави такви уникални неща. От кой пробвал той блюр крем? Напишите, моля, отзиви, защото ако аз говоря, да, аз обичам той блюр крем, но всички знаят и за това можете да споделите само мнение. Как дават бързи ефект, резултат, няма тук нищо. И това подарък. Той, знаете, той скрит. Подарък на стойност 40 лева 17 стотинки. Правим поръчка. Ако новият консултант направи поръчка на 53 лева, 52,94, значи той получава само подарък, той набор. Ако направи на 80 лева, получава 40 лева подарък и в петият каталог той набор. То е много важен момент. Так. Друго. Тази акция шопинг. При нас отново имаме купончето, да? Шопинг, ние сме всички обичам шопинг. Сега купуваме и на всеки 34,99 дават един купон. Например, направили поръчка на 35 лева, дават един купон. На 70 лева дават два купони. Тези купони вие можете да възползвате в пета компания само за косметична, за дома, на много ще имате различна. Само за регистрирани хора. Друго, ако, например, вашият клиент поръчал нещо, вие можете да изпратите в своят личен профил и изпратите електронен вариант на той купон. И той, вашият клиент отвори и гледа какво спечели. Това е тоже много хубава новина. Друго, нова серия Викенд. Маргарита днеска пробвах и направила такава реклама, че аз днеска поръчала 2 броя. Разбира се, то тя каже, наистина тя стана по-млада на 5 години от едно слагане на кремове. Крем наистина уникален, купувайте. Той специално за хора, които постоянно имат стресове, има нехубав сон, който постоянно с мобилния телефон, с някакви гаджети. Разбирате, то много влияе на нашата кожа. Имам нещо, което не е хубаво за нашата кожа. И той крем, тази серия, възстановява ежедневно, независимо от натоварена и почивка, то като вие с почивка. Разбирате, стана кожа наистина по-млада. Той има такава текстура, аз не знам, говоря само за слов Маргарита. Може би Маргарита пише за той крем. Но то наистина уникално, да. Да, Маргарита ще подготови презентация за него. Друго, тук ние имаме термално възстановяване, дългоочаквана почивка, то възстановящи крем, който Маргарита, и нощна маска за лице. Има увлажняващ гел за лице. И тази серия, кой трябва премахнат бръчки, стартира процес на възстановяване на еластина. Той е такив крем, който бързо да направи всичко, какво за нас трябва. Друго, при нас има нещо ново в серия Експерт. Ако имате сега каталози, можете да отворите на страница 101. На страница 101 там има ретинол Про. То новец, сега голяма отстъпка, много, 40% в отстъпка. Активен серум има и активен крем. Даже може за много чувствителна кожа. От кожа, който има много алергична, има алергия на всички кремове, той крем може.
да вземат. Той крем съдържа ретинол, но ретинол той, който специално вземат не синтетични, а натурални. И там добавен и като интелектуална инкапсулация на ретинол, природен аналог на ретинол, и той прави такива неща бързо, брички, осветлява кожа, дава такив тонус. Много хубаво, предлагайте за своите клиенти. Следващ, на който искам. Той струва 20 лева и крем 18 лева. Друго, то новият набор, нашият любимия блюр крем, който Ивет пише, Даяна пише, че е много хубав. Той е блюр крем и древесна маска за игъл. Съгъл, извинявайте. То наистина, като подарък просто идеално, защото ако направите маска и после даже можете купуват той набор за себе си, направите само на някакъв своята, събирайте приятелки, 3-4 броя и на само една направите маска и после блюр, та ще виждат резултат и задължително ще при вас поръча тази маска и блюр крем. Цена сега той набор струва 31 лев. Той набор струва. Внимавайте тук, да, блюр 30 мг, но само не стекло, а тюб. Друга, новият аромат Рената, който такъв този е много интересен. Аромат характер, аромат, даже не знам, нашата Рената червена, тя такава сладка. Тази Рената такъв цветно-зелен и свежият аромат. Много хубав. Поръчайте мострички, пробвайте, защото много харесват. Ирен, 301 лев, но го няма. Да, защото започнала с тази компания, но ще няма ли зареждане на склада. Затова чакаме сряда четвъртък, кога имам зареждане на склада и ще поръчате всички. Друго. Тази спирала, феномен, нова спирала. Тази спирала просто за хора, които имат алергия на всичко. На спирали, на кремове, които въобще не могат никога да правят мигли с спирала. Правят, повярвайте, правят, харесват, няма никакви възпаления, няма то само за хора, които просто уникални. И при обикновено спирали, които имат противоалергични, те таки малки и лекички. Тя прави такива ресници, мигли много голями, просто като огромен объем и удължава. Просто шикарни мигли. Обърнете внимание, предлагайте на своите клиенти, всеки, кой купува тази спирала, ще е много радван. Друго при нас имаме, само няма обувки, а шалове и чантички имаме супер. Друго, тези неща имаме в каталог ново, то само сега ще показвам ново. Так, тук имаме дрехи. Има хубава акция за скрин активатор. Так. И торбички. Имаме торбички, много хубави, купувайте. Има много хубави торбички, които по 9 стотинки, по 39 полиетиленови и биоразлагаеми. Купувайте, моля, вземете. Много хубави за вашите клиенти, докато имам наличност на склада. Стартова програма за нашите нови консултанти, да, напоминавам, че всеки, кой купува на 90 лева и повече, отиват и в 9 каталог, 9 периоди получават подаръци. Стартовият набор за нови консултанти могат да вземат 50% намаление всеки новият консултант мостри. И
хубави акции с наша косметика за дома. Зачетам нашите въпроси, Печкима, так. Отговарям. Ние имаме търпение, но клиенти нямат. Не е ли добра промоцията да бъдат в кабинете, не в каталога? Аника, малко не разбрах как в кабинете, не в каталога. В каталога всички акции. Защо не можем да обслужим клиента? Просто гледайте, от сега кога започна обучение, ние сме научим как да комбинират. Например, ако клиент иска само той крем няма наличност. Трябва да продавате на крем, трябва да продавате резултат. Питайте какво иска, защото има замяна, много замяна. И давайте той крем, който дава на клиента резултат и той ще бъде много доволен и вие сможете да обслужвате всички своите клиенти. Камеле пита, това пристигането на продукти по-рано съм го пропуснала. По-рано. Не разбирам, Камеле, извинявай. Так, Мартин пише, днес искам да попитать, в руския каталог има поръчка да се усети аромата на новият парфюм. Очаква ли скоро в България? Парфюм Рената Секрет има и при нас в България. Но ти имаш потърка, ти усети аромат. Гледай, сега направили тест само в Русия, zato što намерили такава формула, която биоразлагаема и не причинява вредата на природа. И сега тестират тези странички. Колко там 3-4 месеца ще гледат какво стана и ако всички ще бъде наред, после и при нас ще направят. Но за сега ще няма такива. То само тестват тези неща. Зорница, обучение за чете. Добре, Зорница. Благодаря. Супер. Им номер регистрационный виждам. 2 случая, а фактурин на герба на бон изписан. Да. Излиза с цена, който вече плати. Да. Не знам вашето име, само регистрационный номер. Гледайте, ако на ваша товарителница на гърба на бон е списан липсващи продукт или слагат пари, върнат на вашата сметка или предлагат да купувате по стара цена, кажите, в следваща поръчка или в следващия каталог. Все, сега повече не виждам въпроси. Аника написала, няма ги наличност. За бижута има малко, но мисля, че това не е много важно, тази бижута за нас, защото ще имаме уникални кремове. Сега, ако нямате въпроси, аз искам да кажа за вас довиждане. Следващият вебинар, чакайте, ще започна да правим в седмици 3-4 пъти, колко можем. Толкова пишите, моля, в групи ще направим, слагаме публикации, пишите, моля, какви за вас интересни теми. Zato što само Зорница написала, или може би някой тук написала, аз после ще прочетам и ще отговарям на вашите въпроси. Благодаря ви на вас, довиждане и лека вечер.